Аплодисменти отново за Тошко и Вели, Тошко, Кали и Наско и Нина. Чакайте сега, чакайте. Всички елате тук, особено нашия хубавец там най-отзад. Днес, както знаете, имаме двоен празник или ще научите току-що. Не само, че нашия клуб става на 4 години, ами наш Наско тук вчера стана на колко? На 21? 21. Точно така. 28 става. Лъжа, на 21 става. Всички му пожелаваме да е все така ентусиазиран, все така хубав, да танцува на много сцени, български, световни, тук съседски, всякакви сцени каквито има. И все така, жив здрав, всичко най-най, нали всички знаете как да пеете Happy Birthday? Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday to you.